Здравейте, приятели, как сте и добре дошли в моя канал. Аз съм Стас и днес ще играем нещо малко по-различно от FIFA. Може би почти всеки от вас е чувал за играта, ще натиснеш ли бутона We will press the button. Много ютубери вече качиха клипчета и мисля, че е доста интересно и реших и аз да го направя. Но преди да започнем искам да ви кажа две неща. Първо, утре кариерата се завръща, също така и много FIFA 17 клипчета, не само кариера, ще има драфтове и така нататък. И ако нямате търпение, ето го и друго нещо, ако нямате търпение, ударете по един лайк сега за това видео. Можем ли да ударим 700 харесвания този път? Ще бъде наистина невероятно. И също така, ако сте нови в канала, абонирайте се, за да получавате известия всеки път, когато качвам нещо ново. А сега можем да започнем с играта. Нека само да ви обясня набързо за какво става въпрос за тези от вас, които не знаят. Играта ще натиснеш ли бутона представлява това. Получавате нещо като оферти, предложения. Например, до края на живота ви ще получавате по $1 милион всеки месец, но за сметка на това няма да имате приятели или нещо от сорта. И вие трябва да кажете, ако приемате тази оферта, натискате бутона, а ако отхвърлите, естествено не натискате въпросния бутон. Доста интересно, така че нека да започваме. И така, приятели, нека да започваме. Гледам малко нагоре, защото там е моят монитор, закачил съм го на стената. Първото нещо, вашата коса ще е, така да кажем, винаги перфектна, каквато искате да бъде, но вашите ногти ще растат два пъти по-бързо от нормалното. Ами тук със сигурност ще натисна бутона, понеже така да кажа, сделката е доста добра, не виждам никакъв проблем това ногтите ми да растат два пъти по-бързо, при положение, че аз отново ще мога да ги режа, така че да, натискам бутона, искам косата ми винаги да е перфектна. Така, да видим. Естествено, да, 81% са цъкнали бутона, просто това е мега. И така да видим какво следващото. Ще бъдете безсмъртен, но постоянно ще има дъбстеп, който ще кантива вашите уши. Ами честно да ви кажа, приятели, аз не искам да съм безсмъртен, защото това означава, че накрая ще остана само аз на планетата и ще бъде доста тегаво, така че не, няма да цъкна бутона. I will not. Ами да, очаквано 56% не са го цъкнали бутона. Ще можете да спирате времето, предполагам, че когато си пожелая, но за сметка на това ще може да казвате само по 10 думи на ден. Това е гадничко. Принципно това е, първото е доста яко да можеш да спираш времето постоянно, защото предполагам, че много от вас са имали мега яки моменти, в които просто искали времето да спрете да не приключват. Ще може да кажеш само по 10 думи на ден. В смисъл, представете си, спирате времето с някакъв любим човек, да кажем, и може да му кажеш само 10 думи за един ден. Какъв е смисъла? Ами не, по-скоро не, защото днес на 10 думи на ден. Това реално може да не може да се завършиш дори изречението. Не, по-скоро I will not. Интересно, 56% биха цъкнали бутона. Ами да, доста е готино да можеш да спираш времето, но това с 10 думи на ден е доста гадничко според мен. Така, следващия, може да примахнете всички паяци от земята, но рандом човек, това значи, че един случайен човек на планетата ще умре. Ами не, няма да цъкна бутона, понеже не искам никой заради това нещо да умира. Окей, не цъкаме бутона, 58% биха го цъкнали. Странно. Така да видим сега какво предстои. Хората никога няма да могат да ви лъжат, но завинаги ще има клон, който седи до вас на вашето легло. Това е нещо доста интересно и странно. Ако става въпрос за някакъв жив клон, или не знам ли става въпрос за жив клон или може би някакъв клон играчка. Ако е играчка, може би бих цъкнал бутон, но някакъв жив човек постоянно да стои в моето легло, облечен като клон, не със сигурност няма да цъкна бутона. Да, очаквам 55% също не биха цъкнали този бутон. Така, още нещо забавно, получавате супер сили, ще можете да летите, да имате много голяма сила, издържливост и така нататък, но ще бъдете супер изплашени от патици и ще плачете всеки път, когато видите патица. Така, това е доста забавно, аз не срещам много често патици в моя живот, но дори да ми се случи примерно един път в годината да срещна някаква патица, какво толкова? По-скоро айде, за забава тук ще цъкнем бутона. И да, нормално 76% биха избрали да имат супер сили, но когато срещнат някоя патица, да започнат да плачат. Така, една година ще бъде напълно перфектна за вас, ще имате сила, любов, уважение и успех. Следващата година ще бъде ужасна, всичко ще бъде наобратно, ще бъдете мразени, слаби, бедни и така нататък. Тоест, една година абсолютно перфектна за вас, следващата година няма да имате абсолютно нищо. Тоест, хубавите неща, които ги имате през тази година, любов и така нататък, сила, уважение и успех, следващата година вие винаги ще ги губите и това ще бъде така до края на живота ви този цикъл. Една година добра, следващата ще губите всичко, което сте имали. Това е много гадно и не виждам никакъв смисъл, понеже
Не знам, почти сигурен съм, че много голям процент няма да са цъкнали бутона, защото просто няма смисъл. Няма никакъв смисъл едната ви година да бъде перфектна, а след това веднага следващата да бъде мега ужасна и всичко, което сте спечели през миналата година да го изгубите, което ще бъде много болезнено и това да се повтаря до края на вашия живот. Със сигурност няма да цъкна бутона. Да, нормално 65% не са го цъкнали. Следващо ще може да получите 5 супер сили по ваш избор, но всички ваши най-добри приятели ще ви напуснат. Хора, тук със сигурност няма да цъкна бутона, това е мега гадно. Тук вече се изненадах приятелите, 61% биха цъкнали бутона и биха изгубили всички техни приятели, за да имат някакви сили. Добре хора, това толкова ли е яко да имаш супер сила, но за сметка на това да си изгубиш приятелите. Така, следващото предложение, не знам аз точно как да го нарека, вашите любими хора, хората, които обичате, никога няма да изпитат болка, но вие ще изпитвате цялата тази болка върху вас. Тоест, всички хора, които обичате, няма да страдат повече до края на живота си, но цялата тази болка ще изпитвате вие. Но и тук честно казвам ще натисна бутона, понеже днес не искам хората, които обичам и държа на тях, да са винаги щастливи. Айде да натискаме бутона и да видим 56% са го натиснали. Браво! Следващото до живот ще получавате храна, предполагам всякаква безплатно, но ще я ядете пред дете, което не може да има каквато да била храна. Тоест пред някакво бедно дете, което сигурно ще умира от глад. Това е супер гадно. Със сигурност аз не бих цъкнал бутона и съм абсолютно убеден, че по-големият процент не биха го натиснали, ще бъде доста гадно, но да видим. Да, точно така, 62% не биха го цъкнали. Да видим какво е следващото. Ще може да накарате всеки един човек да се влюби във вас, но те ще ви забравят на следващия ден. Това е супер тъпо, в смисъл всеки да се влюби в теб и първо част не искам всеки да се влюбва в мен, още повече пък някой след това да ме забравя, който го е направил. Няма да цъкам бутона. 50 на 50. Сериозно. Мисъл, защо хора, защо бихте искали... Тоест не вие, тези, които са цъкали бутона и са играли тази игра. 23 000 човека, 23 548 са цъкнали бутона, т.е. те са съгласни всеки да се влюби в тях, но да бъдат забравени на следващия ден. Не знам, странни хора. Така, ще бъдете един от най-известните в света, но вие ще бъдете Джастин Бибър. Първо аз никога не съм искал да бъда известен, не съм си го пожелал абсолютно никога, понеже съм чувал хора, които искат, аз като порасна искам да стана известен и така нататък, абсолютно никога, даже искам да съм противоположното, въобще да не съм известен, примерно да няма начин някой да ме разпознава на улиците и така нататък. Относно Джастин Бибър, не знам защо толкова го хейтват хората, аз нямам абсолютно нищо против, нито съм му фен, нито пък го хейтвам, но въпреки това ще цъкна, но въпреки това няма да цъкам бутона, понеже просто идеята да съм един от най-известните хора в света не ме кефи. Няма да го цъкам. 67% не биха го цъкнали. Така, ще имате колкото пожелаете пари, но за всеки 1000 евро, които получавате, един рандом, един случайен човек на земята ще умира. Със сигурност няма да цъкна бутона, понеже дори да имам милиони и така нататък, милиарди, това е супер тъпото, заради това, че вие имате някакви пари, може да си правите каквото искате. Някой случайен човек на земята да умира и така за нищото. Така че няма да цъкам бутона. 56% биха го цъкнали, явно за някои парите са всичко, така че да, продължаваме. Ще имате най-добрият компютър в света, но няма да можете да спортувате. Ами не, няма да цъкна бутона, въпреки че сега в момента поради контузия спрях с футбол и реално това, което спортувам, ходя на фитнес, но не се струва да имате най-добрият компютър в света, но за сметка на това да се решите от спортуване, така че няма да цъкам бутона. Какво? 73% биха цъкнали бутона, т.е. биха имали най-добрият компютър в света, но няма да спортуват. Странно. Ще знаете точно кога и как ще умрете, но никога няма да имате възможността да предотвратите тази смърт. Абсолютно на 1500% няма да цъкна бутона, понеже за какво ми е? Принципно аз като цяло не искам да знам кога и как ще умирам. Още по-малко пък, че когато го разбера, аз няма да мога да предотвратя тази смърт. Така че не, няма да цъкна бутона. 53% не биха го цъкнали. Да видим какво е следващото. Човекът, който мразите най-много, повече няма да съществува, но човекът, който обичате най-много, също няма да съществува повече. Това е доста малумно.
никога не съм поставял хейта над любовта и така нататък. Още повече, че аз няма, като се замисля, мисля, че няма човек, който да мразя. Няма човек в моят живот, който да мразя, но със сигурност и да имаше някой, който мразя, никога не бих цъкнал бутона. Само този човек, който мразя, да изчезне, пък човекът, който обичам най-много, също да изчезне заедно с него. Така че, не, със сигурност няма да цъкна бутона, естествено, че предпочитам любовта пред хейта, няма да го цъкаме и много ясно 75% са го цъкнали. Тоест 75% не са цъкнали бутона. Ето нещо за феновете на Хари Потър, ще може да ходите в Хогвартс, но няма да разполагате с предмети като телефон, компютри, айподове и така нататък. Тук мисля, че бих отишъл в Хогвартс, защо са ми телефони, компютри, айпод и така нататък, като при положение, че аз ходя в Хогвартс, предполагам, че ще мога и да правя някакви магийки. Ако правя магийки, няма да ми е нужен телефон, аз ще мога да се чуя с хората, които искам. Просто като направя една магия също и с компютрите, iPod и така нататък, ще поддържам контакт с всеки, който пожелава, просто като направя една магия, така че тук ще цъкна бутона. Да, 63% биха го цъкнали. И така, приятели, това беше днешното видео. Надявам се, че ви е харесало, надявам се, че сте се забавлявали. Ако искате още такива видеа, които не са свързани с FIFA, чакам вашите коментари да ми кажете какво мислите по този въпрос и не забравяйте, че утре се завършва кариерата с Crystal Palace в моя канал. Ще бъде много яко също така. Ще има и доста дращата. Аз съм Стас и беше изключително голямо удоволствие да направя това клипче за вас. Ще се видим отново съвсем скоро. Чао! Можем ли да ударим 2 милиарда 150 милиона 456 992 лайка? Можем ли да ударим 600 лайка?